Ще ви обясня защо си внесете кола от САЩ чрез мене. Ще ви дам 5 главни причини, защо го направите. Първата причина е, че моята фирма извършва пълна проверка на автомобилите преди да ги закупим, преди да бъдат обявени на търг. Изпращаме наш човек, с който работим в САЩ, да отиде да провери колата на място, да види дали има някакви скрити щети по нея, дали по шасито има, да кажем, някакви забележки или нещо. Проверяваме ви колата. Имаме няколко партньора в САЩ, които веднага могат да проверят колата. Имаме хора, които да ни уредят с транспорта, да ни е по-бърз, по-евтин, което е голям плюс за вас, поради причината, че взимате по-евтин транспорт и няма да чакате 60 дни като с другите фирми, а чрез нас за 30 дни максимум ще ви в България. Освен това, ви разбиваме всичките разходи, няма да се занимавате с някакви скрити разходи, скрити цени, като ДДС, мита, вътрешен превоз от САЩ, комисионна към самите застрахователи в САЩ. Помагаме ви с самите документи